Самолетна катастрофа край магистрала Тракия. Това са новините в петък. Здравейте! Какви са причините за инцидента във въздуха? Опасни лекарства изтеглят от аптеките 62 медикамента за сърце и за кръвно. Радиация 50 пъти над нормата на плаж край Черноморец. И тук съм си идвал на плаж и ще продължавам да идвам. Китайският премиер е в България. Какво договориха София и Пекин? Това, което правим като инфраструктурни проекти, проект за АЕЦ Белене, трябва да стане по европейските правила, с процедури. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Над 60 лекарства за хипертония и за сърдечна недостатъчност се изтеглят спешно от аптеките заради опасна съставка. Агенцията по лекарствата обяви, че в активното вещество валсартан вероятно има канцерогенен примес. По водещата ни тема Деница Суруджийска. Здравейте! Става дума за веществото валсартан, което е било доставено конкретно от китайска фирма. Затова у нас ще бъде блокирана продажбата само на част от медикаментите с тази съставка. Междувременно европейските служби тепърва ще установяват дали и с каква степен е имало замърсяване с опасния примес в медикаментите. Фармацевтите у нас успокояват, че има достатъчно заместители на блокираните лекарства. И все пак как ще се отрази всичко това на пациентите в позициите, които събрахме от експертите, да видим сега. Около 160 000 души, толкова по сметки на Здравната каса, ползват проблемните лекарства у нас. Според фармацевтите обаче, броят им може да е и драстично по-голям. Около 290 000 са засегнатите по данни на най-голямата анализаторска компания в бранша. Ние нямаме такава информация колко време са били изложени към настоящия момент. Тепърва се прави оценка. Според европейските служби, опасният примес вероятно е на лице още от 2012 година. Въпреки това, нашите власти са били информирани официално вчера сутринта. Няма данни дали и как е повлиял примесът на хората, които са приемали проблемните лекарства. Агенцията издаде заповеди за блокиране. Тези действия на Агенцията по лекарствата и на лекарствените агенции от всички държави членки са превантивни. Тъй като по информация на Европейската агенция по лекарствата няма данни за реализиране на генотоксичност към настоящия момент. Препоръката на здравните власти е пациентите, които приемат препарати с валсартан, да се свържат с лекуващите си лекари. Тези медикаменти се използват за лечение на хипертония и искемична болест на сърцето. Съществуват и още 4-5 разновидности на този вид медикамент, които могат да бъдат използвани. Няма проблем за здравето, за живота на никого. Не трябва да се създава някаква такава психоза. За новините на Нова, Деница Суруджийска. А пълният списък на блокираните лекарства може да намерите на нашия сайт Nova.bg, както и на сайта на Агенцията по лекарствата. Сега, авиоинцидент на метри от магистрала Тракия. Селскостопански самолет падна, но пилотът оцеля. От мястото на тежкия инцидент сега включваме Надя Ганчева, която ще ни каже дали причината е човешка грешка или технически проблем. Надя. Добър вечер. Все още е много рано да отговорим на този въпрос. Поне това ни обясниха експертите. Всичко, което знаем за инцидента тук на 107-я километър на магистрала Тракия, самолетът е облител, за да наторява оризища тук. Може да видите и самолета в далечината. Физически няма как да стигнем до него, именно заради лошия терен. Пилотът казва, че двигателят му изненадващо спрял и това наложило аварийно кацане. Няма как обаче в оризищата един самолет да се приземи нормално. Всички са съгласни с това нещо. И заради това самолетът се е преобърнал. За щастие пилотът е оцелял по чудо без сериозни наранявания. Илиан Велков, нашият колега, беше тук първи на място. Успяхме да се срещнем и с пилота. Ето какво ни разказа той и какво ще разследват властите. Аварийно кацане. Йосиф е на 67 години и вече 30 от тях е във въздуха. Това е първият му инцидент. Двигателят спрял и той трябвало да се приземи аварийно. Вероятно, бензина да е свършил. Не съм сигурен. Каза двигателът и кацнах в оризището. И се обърна, защото там има кръвство.
Докър се земята се обърна се 30-40 метра по гръб. И това беше. По чудо наблизо имало хора, които помогнали на пилота. Според свидетелите на инцидента, Йосиф е имал късмет, че е паднал от ниско. Иначе резултатът щял да е различен. От колко високо е паднал? 10-15 метра сигурно. Нямам си представа. Ако беше по-голяма височината, можеше ли да стигне по-сериозен инцидент? Не, терена е. Заради лошия терен, иначе като оприя, каца се нормално при това положение. На място идват и пожарникари, които трябвало да махнат акумулатора на самолета, за да не се възпламени. На мястото в момента се извършва оглед от дежурна група на районното управление в Пазарджик под ръководство на следователи от окръжния следствен отдел. По всяка вероятност в огледа ще се включат и служители, експерти на специализираното звено, което разследва авиационни събития към Министерство на транспорта. А пилотът Йосиф бил откаран в болница. Оцелял по чудо, без сериозни наранявания. Натъртвания покраден кош. Извършва се в момента изследвания, за да се установи има ли по-съществени наранявания. Сега на ход са служителите на авиационни разследвания. От тук на там започва вече да търсим защо е спрял двигател или нещо се е случило от този самолет, да се приземи аварийно. Техническа повреда или човешка грешка са довели до инцидента. Ще разберем след месеци. Сега служителите на авиационни разследвания се заеха с пълната документация, която трябва да изясни дали самолетът е имал проблем още преди излитането или не. Всички отговори за този инцидент ще чакаме скоро от Министерството на транспорта. Надя Ганчева, западналия край магистралата самолет, благодарим ти за тази информация. И първо официално посещение на китайски премиер в България от почти 20 години насам. Договорени бяха проекти по европейски правила за милиони, заявен е китайски интерес за ЕЦ Белене и за изграждане на магистрали. Всичко за визитата сега от нашите колеги Тоня Димитрова и Методи Владимиров. Първо към Тоня и договореното между България и Китай. Слушаме те. Китайският премиер Ли Кацян лично пое ангажимент да доведе до успех проекта за АЕЦ Белене, един от трите проекта, които бяха обсъждани и днес. Другите два проекта са свързани с инфраструктура. Става въпрос за изграждане на железопътна магистрала от България до Егейско море и автомагистрала от Свиленград до Русе с тунел под Шипка. Друга важна новина от днес, този път свързана не с интереси и намерения, а с пари, е финансовото споразумение, сключено между Българската банка за развитие и Китайската банка за развитие, което гласи, че ще бъдат отпуснати 1,5 млрд. евро под формата на кредити с ниски лихви за българските компании. Двустранните срещи се провеждат ден преди срещата на върха 16+1, която утре събира лидерите на страните от Централна и Източна Европа и непосредствено преди срещата на върха Европейски съюз Китай. Как преминаха те, вижте? Първо официално посещение на китайски премиер у нас от почти 20 години. Премиерът Бойко Борисов посрещна Ли Кацян с полагане на цветя пред паметника на незнайния войн. Последва среща на 4 очи и церемония по подписването на 10 споразумения. Подписаният енергиен меморандум трябва да вкара китайската държавна ядрена корпорация в проекта за АЕЦ Белене. Интерес вече е заявен, очаква се да видим дали корпорацията ще участва в търга по-късно тази година. Подписано беше и споразумение за стимулиране на производството на тютюн. На български морски флот се отпуска обезпечен заем на стойност близо 95 милиона долара за строеж на 6 товарни кораба. И Бойко Борисов и Ли Кацян очакват засилване на инвестициите и сътрудничеството. Това е транспортната карта, която господин Борисов ми показа. Нека това да бъде карта не само за транспорта, но и за проектирането. От тук нататък и това, което правим като инфраструктурни проекти, проект за АЕЦ Белене трябва да стане по европейските правила, с процедури, прозрачно. Фокусът в изказванията беше спазване на европейските правила. Проектите ще минават през Световната банка и Европейската банка за възстановяване и развитие, ще бъдат прозрачни и отворени за участие на трети и четвърти страни, увериха двамата премиери. От София Ли Кацян и Бойко Борисов отправиха послание към цяла Европа във връзка с предстоящия утре форум във формат 16+1. Седмата среща между китайското ръководство и лидерите на 16 бивши комунистически държави се провежда у нас, а от 2012 до сега, откакто съществува форматът, неведнъж е изразявано съмнение, че Китай се опитва да създаде троянски кон, за да засили влиянието си в Европа. Как биха могли да кажат, че такова сътрудничество би могло да раздели Европейския съюз? Но това не е вярно. Китай подкрепя европейската интеграция и един обединен Европейски съюз, защото разбираме, че Европейския съюз е важна сила за глобалния просперитет и мир.
Това не е геополитически съюз. Това е съюз и срещи, които единствено целят да вдигнат брутния вътрешен продукт, да вдигнат доходите на хората. Целиме не цепене на съюза или разделяне. Обратното. Ли Кацян отправи послание и към Съединените щати. В деня на двустранните срещи в София влязоха в сила американски мита срещу китайски стоки на стойност 34 милиарда долара, а Пекин обяви реципрочни мерки. Китай никога не би започнал търговска война и никой не печели от нея, заяви Ли Кацян. Преди малко повече от час Ли Кацян се срещна и с президента Румен Радев, който също се обяви за засилване на сътрудничеството с България в рамките на европейското законодателство. Двамата са се договорили за създаване на Център за перспективни изследвания, който да засили познанията за икономическите стандарти и регулации, които действат както на територията на Китай, така и на територията на България. А тази вечер Ли Кацян и съпругата му ще са гости в Вила Калина на официална вечеря с домакини Румен Радев и неговата съпруга. Тоня Димитрова за срещите на китайският министър-председател днес. И нещо много любопитно, китайската делегация пристигна у нас с джамбоджет Boeing 747. Вижте за каква машина става въпрос. Дължина 60 метра, размах на крилата също около 60 метра, височина близо над 20. На борда има над 300 места, в китайската делегация обаче има над 800 души. Мерките за сигурност са драконовски. Методи Владимиров за скритите от официалния протокол моменти сега. Към този момент мерките за сигурност за столицата са сериозно завишени. Полицейски кордони има на повечето главни булеварди, а мерките за сигурност наистина са драконовски. Националният дворец за културата пък се подготвя за срещата на върха. Има обособен дори отделен вход, през който ще преминават делегатите. Всичко това се прави с цел мерки за сигурност. Как обаче успяхме да впечатлим китайците и защо лидерът на китайската делегация пое ангажимента да бъде рекламно лице за България? Ето подробностите, които останаха отвъд протокола. Хуанин, Хуанин, желие Хуанин, нихао, нихао. Здравейте и добре дошли в България. Така Белослава и Михаил посрещнаха първата дама на китайската делегация. Трябваше да я посрещнеме с стихчето и да размахаме в едната ръка китайското, в другата българското знаме. Тя реагира щастливо. Минаваше и прегръщаше някои деца. Изненадите за чуждите гости обаче продължиха през целия ден. От официалната церемония по посрещането до разходка сред руините на църквата Света София. Това е гробница от 5 век. Сутринта, като слезе в римските гробници и посети най-старата ни църква, и каза, това трябва Китай да го види. Така че съм го наел като рекламен агент на българското културно-историческо наследство в Китай. Официалният протокол беше разчупен от друга българска гордост – Златното съкровище. Моля ви, приятели от пресата, кажете на китайския народ за златото от преди 7000 години. Колко изящно е то, колко красиво е всичко. Покажете снимките. Само това да съм свършил, си заслужава посещението. А докато делегацията разглеждаше магията на София, букарата в столицата ставаше все по-сериозна. Два дни придвижването в столицата ще бъде изключително затруднено. Поводът – срещата на върха. МВР, НСО, военна полиция, всички са на крак. Най-сериозните мерки за сигурност са в района около Националния дворец на културата. 24 делегации, като само китайската е с над 700 души. Впечатление направи огромният Боинг, с който пристигнаха стотици китайци. Още веднъж се извинявам и на гражданите на София, но ще пристигнат 16 премиери. Имаше много полицаи. Едно нещо обаче развълнува всички. Споменът за Боян Петров. Премиерът Борисов подари на китайския си колега знаме със специално послание на жена му. Най-дълбоки съболезнования от Китай. Искам да благодаря на съпругата на господин Петров за това, че ми подари това знаме. На него пише, смелите сърца никога не замръзват. Аз го уважавам много и ще предам това знаме на музея в Тибет. За мен това беше много личен момент, а част от моето сърце завинаги е в Китай. Вълнение остава в сърцата и на учениците от 18-то училище. Ей-я-я, лая чудо. Ей-я-я, лая чада. Очертава се едно мащабно събитие, така че утре бъдете внимателни при придвижването в центъра на столицата. На много от местата ще бъде забранено движението, а на други ще бъде забранено паркирането на автомобили. Информация на Методи Владимиров. Благодарим.
Междувременно посещението на китайски премиер стана повод за размяна на взаимни обвинения в парламента. С декларация от БСП обвиниха председателя на групата на ГЕРБ Цветан Цветанов, че е минирал усилията на правителството за диалог с Китай, като припомниха скорошното му изказване, че Русия и Китай са потенциална заплаха за мира и за стабилността. Не за пръв път, господин Цветанов, имате сериозни разминавания с премиера, т.е. с официалната външнополитическа линия на България. Когато премиера е домакин на 16+1, когато това диктува националния интерес на България, минирате този въпрос и този процес с абсолютно безотговорното си изказване. Винаги имаме диалог с председателя на политическа партия ГЕРБ Бойко Борисов. Не дейте да се грижите за микроклимата в политическа партия ГЕРБ. То е на изключително добро ниво. Ние подкрепяме форума, който е 16+1. Това, което в момента се прави в България с идването за първи път, не знам от колко години, на министър-председател на Китай, е заслуга на днешното управляващо мнозинство. Сега другите теми. Спешни мерки срещу футболното хулиганство. Целта е те да влязат в сила преди старта на шампионата у нас. Какво предвиждат текстовете на ГЕРБ, Обединените патриоти и Воля? Това ще ни каже Лора Инджова. Здравей, Лора. Добър вечер. Част от мерките предвиждат засилено видеонаблюдение на входовете и изходите на стадионите, както и внедряване на повече стюарди по време на футболни срещи. Освен това, се дава възможност на полицаите да забраняват на определени лица да влизат на футболните срещи, когато те са участвали преди в безредици. А иначе, за промените има широка парламентарна подкрепа, включително и от опозицията. Още подробности обаче за всичко вижте в репортажа, който подготвихме с оператора Десислав Митов. Спешните мерки идват след последния инцидент на 18 април, когато по време на вечното дерби 24-годишната полицайка Гергана Зашева беше тежко ранена след хвърлена самоделна бомбичка на стадион Васил Левски. Предвиждаме да има индивидуализация, персонификация на лицата, които посещават спортните съоръжения. Било чрез издаване на поименен билет, но било чрез чекиране при влизане с личната карта, четящо устройство. Сред промените попада и възможността началникът на районното управление да може да издава постановление, с което да се ограничи присъствието на лица, участвали в безредици. Освен това ще се въведе законово и фигурата на стюарда по стадионите. Тук не говорим за абдикиране на държавата. Тук говорим за подобряване на този диалог между съответните контролни органи и съответните спортни клубове. Смятаме, че по този начин ще можем действително да намалим и тази агресивност. Тодор – фен на ЦСКА. Константин – фен на Левски. Макар и да са привърженици на два враждуващи отбора, за сигурността на стадиона звучат единодушни. Хората в Англия са го измислили много отдавна. На наказания, които са минали през съд и така нататък. Това си е измислено много отдавна. Не е нужно ние да го измисляме, трябва само да го прекопираме. Щом го имам в всичките топ европейски първенства, трябва да го имаме в България. Ако ще гоним европейски футбол, европейски стандарти, трябва да се присъединим към тези неща, няма как. Абсолютно всеки като фен трябва да се замисли какво прави, за какво ходи на този стадион. Очаква се до 20 юли спешните мерки да бъдат гласувани и приети от депутатите в парламента. А в момента работна група подготвя и нов закон за футболното хулиганство. Той ще бъде разгледан обаче на есен от депутатите. Лора Инджова за новите мерки срещу футболното хулиганство. Благодарим ти. Южното Черноморие е радиация до 50 пъти над нормата в залива Вромос край Черноморец. Здравните власти предупредиха, че плажът в района на някогашните рудници за добив на медна руда е опасен. Цеца Алексова с последните данни за нивата на радиация в района. Здравейте, виждате зад мен колко много хора са предпочели да почиват и да плажуват тук на залива Вромос край Черноморец, въпреки че от години се знае, че тук има повишен радиационен гама фон. С новата табела здравните власти в Бургас искат да предупредят за опасността, но пък са категорични, че не могат да принудят никого да напусне плажа. Табелата с предупреждението за повишен радиационен гама фон не е първата в годините. Сега обаче нови измервания показват, че се налага летовниците да бъдат отново предупредени.
Гама фона на плажа е завишен в пясъка и в почвата край пясъчната ивица между 50 и 50, между 5 и 50 пъти повече, отколкото са измерени специфичните активности на останалите плажове по Южното Черноморие. Експертите обясняват, че незабавен негативен ефект не може да има, но рискът в бъдеще остава. Хората няма да се разболеят утре или в други ден от каквото и да било, свързано с излагането на този радиационен фон. Това има своите канцерогенни действия върху организма и появата на злокачествени заболявания в бъдещ период от време, което може да настъпи след 10 и след 15 години, но и никой да не го свърже с плажуването му на този плаж. Най-сериозна е опасността за най-малките. Тя най-рискова при малките деца, които се играят в пясъка, което за тях е безкрайно добро забавление и поемайки пясъчните се частици, получават и вътрешна експозиция, а може да доведе и до промени и генни мутации в половите клетки, които после в последствие имат и отражение върху бъдещото потомство на тези млади хора. Предупредителните табели не се приемат сериозно от страна на летовниците. Не се притеснявам. Един ден ще изтърпим. Аз съм си от Бургас и винаги тук съм си идвал на плаж и ще продължавам да идвам. Други пък дори заподозряха апетити към един от малкото останали диви плажове на юг от Бургас. Може би табелата е точно поради тая причина. Да спре свободното плажуване. За новините на Нова, Цеца Алексова. Опасна ситуация и в Пловдив. Евакуираха цял район заради теч на газ. Багер прекъсна газопровод в квартал Смирненски. Специални екипи пожарникари отцепиха района. Няма опасност за хората в града и все пак на всички в този район бяха раздадени газови маски, а движението беше отцепено. Притесняваме естествено, ако гръмне. Аз разбирам, че правят ремонтни работи, обаче не бива да се допускат такива неща. Притеснявам, мирише на газ. Всичко да е наред и да няма такива издънки, защото живота е един миг. Несъгласувани изкопни работи и разкъсване на газопровода. Да. Колегите от ВИК са копаяли за, предполагам, някаква авария да отстранят. Те също са бързали. Спират плановите ремонти по автомагистрала Тракия през летните месеци. Причините – гастарбайтерите, които пътуват от Западна Европа към Турция и интензивният трафик към морето през този сезон. А за по-лесно придвижване в пиковите часове ще бъде преустановено движението на тежкотоварни автомобили по магистрали и първокласни пътища. От началото на седмица се притеснявам да не дойде тази събота и неделя и да прилича на тази от този уикенд от миналата година по това време. Тогава са загинали 3 души в петък, 6 в събота, общо 9. И ако гледаме уикендите през миналия юли, са общо 21 загинали по пътищата. Затова се изправяме пред вас, за да предупредим чрез вас нашите граждани да внимават. От тази седмица се очаква и повишаване значително на трафика с около 30%. Трафика по автомагистрала Тракия не само в почивните дни се очаква да бъде интензивен и разбира всички водачи да шофират и със здрави нерви, с повишено разбира се внимание. Призоваваме водачите да правят краткотрайни почивки по време на път. Спасителната операция в Тайланд взе жертва. Един от спасителите почина от недостиг на въздух, малко след като достави кислородни бутилки на децата и на техния треньор. Тайландските власти са в надпревара с времето, за да изпомпат водата от наводнената пещера, където 12 момчета и техният треньор по футбол са блокирани от 23 юни. Велина Сашева за тази битка на живот и смърт. Издръжливостта на 13 души държи света под напрежение. 1000 военни, водолази, полиция от различни държави помагат, за да се спасят децата и треньора им. Няма нужда да вадим всички наведнъж. Ако има някакъв риск, няма да започваме. Риска не успя да избегне 38-годишния бивш офицер от военноморските сили на Тайланд, сержант-майор Саман Кунан. Защото според експерти, колкото и да си подготвен за вода, когато се намеси пещера, условията стават съвсем различни. Под земя и под вода едновременно е толкова особено, разказват пещерни водолази, че най-трудно е да си спасиш психиката, защото нямаш очи, а ако нямаш и опит, става още по-трудно. Децата и треньора им са открити на 4 км от входа на пещерата на километър под земята. Голяма част от тунелите са наводнени, а най-тясното място, което трябва да преминат по пътя на обратно, е под метър. 38 на 72 см. Ето тази пейка с тази височина 37. Тези 70 см
са някъде до тук, като това е в идеални условия. Обикновено това няма да е скала, която е равна, а ще е с някакъв релеф, който предполага още закачани допълнителни препятствия. Това е мястото, през което трябва да излезнат, особено като ние сега го виждаме това нещо, а там е абсолютно мотилка, с едно кафе изляно вътре. Това значи моето тяло да може да мине от тук с бутилките, без аз да мога да сваля абсолютно нищо от себе си. Алекс Киров се занимава с гмуркане от 10 години. Сгмуркане в пещери от 2-3. Въпреки вече добрата си подготовка, нарича себе си любител. И не е сигурен дали може да помогне в подобна ситуация. Със сигурност, може би щях да съм една от първите жертви. При най-първите уроци по пещерно гмуркане човек научавал. Държиш се за другите и мислиш за няколко неща едновременно. Там, където минават водолазите, има много пълната такова женска, което не трябва да го изпускаш никога от поглед. Защото ако се отделиш от това нещо, може повече никога да не можеш да го намериш и да намериш пътя на обратно. Фактически децата трябва да са обучени да могат да използват две бутилки през определено време, да сменят тези регулатори под вода без с никаква видимост, да се държат за пещерно въженце, което не трябва да изпускат през цялото време, за да не се загубят в тази среда. И не трябва да се разделят от инструктора. По някакъв начин те трябва да са заедно. В широките части това не е проблем. Проблем е там. Най-доброто решение обаче, според експерти, вече не е под земята. Ако по някакъв начин изкопаят тунела и ги измъкнат за нула време, това би било най-безопасният начин. Милиардера Илон Мъск предложи помощта на най-модерните помпи и батерии, произведени от неговата компания, за да се прокопаят шахти, с които да се стигне до децата. Според някои съобщения, в момента съдържанието на въздуха в пещерата е 15% от нормалното задишане. Според очакванията е възможно престоя на децата и треньора им в пещерата да продължи с месеци. За новините на Нова, Велина Сашева. Бедствие в Япония, наводнения взеха 4 жертви. Заради проливните дъждове 16 000 души са евакуирани, други 560 000 от няколко префектури са получили указания да се преместят в специални центрове. Спасители и пожарникари евакуират хората от наводнените селища заради тежкото положение. Бяха спрени високоскоростните влакове от Осака и Хирошима. И още една новина от страната на изгряващото слънце. Япония екзекутира най-известния терорист в страната, както и шестима от неговите последователи. Шоко Асахара предвождаше сектата Върховна истина на Аум. Преди 23 години организацията пусна бойното отровно вещество Зарин в токийското метро. 13 души загинаха, повече от 6000 пострадаха. Асахара беше осъден на смърт, но изпълнението на присъдата беше отлагано, докато отминат обжалванията и на последния член на сектата. И Франция. Трета поредна нощ на безредици и сблъсъци в град Нант. Причината – смъртта на 19-годишен младеж, убит от полицаи, след като отказал да спре за проверка и се опитал да блъсне патрула. Трима души са арестувани през изминалата нощ. Сред тях и 14-годишно дете, което носило туба с бензин и други запалителни средства. Общо 50 автомобила в различни части на града са били опожарени от протестиращите. Направен е бил опит да се подпали училище, млекарница и бензиностанция. Коктейл Молотов е бил хвърлен срещу полицейски автомобил в двора на едно от управленията. Репортерите на Нова са с още истории от деня. Новините в петък продължават. След малко, как кърци се върнаха 3 пъти в една нощ, за да оберат магазин за велосипеди. И историята на едно дълго пътешествие, първото българско знаме на Антарктида, се завърна у нас. Бях направо шокиран, защото това е уникална находка. Кръци откраднаха 6 велосипеда за близо 20 000 лева от магазин в София. В рамките на една нощ обирджиите са се връщали 3 пъти. Владислава Тричкова разказва. Кражбата се случва на 2 срещу 3 юли. Точно в 1.33 през нощта мъже с маски нахуват в специализиран магазин за велосипеди. Кръците влизат в магазина през ето тази врата, една от двете възможни. Тук се вижда как всъщност тя е била разбита. Интересното обаче е, че не взимат някои от тези велосипеди, които са най-близо до изхода, а избират други, намиращи се в различни части на магазина. Взимали са точно определения, които са с по-широки гуми, нали? Нов хит в велосферата. Първоначално кръците взели 4 велосипеда. Отнело им не повече от 3 минути.
По време на обира, ето в тази стаичка имало охранител. Твърди обаче, че нито е чул, нито видял какво се случва. Иначе магазина има и СОТ, който не се е включил. Някакъв датчик, който подава сигнал към СОТ-джи, към фирмата, нали, не е сработил точно тази вечер. Според Димитър, крадците са наблюдавали дали ще се появи някой, след като видели, че никой не идва, направили повторен удар. Около 2:10. Тогава взели още два велосипеда, след това отново последвало затишие. И трети удар. Този път обирджиите се върнали за пари. Знаели точно къде е касата и за секунди взели от нея 7000 лева. Имат раници, най-вероятно за да вземат още неща, пари и такива. За обира служителите и собствениците на магазина разбрали чак на сутринта. Казват, че веднага са подали сигнал на полицията. Вярват, че откраднатите велосипеди ще бъдат открити, защото част от тях са лимитирана серия. За новините на Нова, Владислава Тричкова. Темата за хората с увреждания. След разнобоя между различните групи на хора с увреждания започна изближаване на техните позиции. Вчера национално представителните организации протестираха срещу проекта на закона за личната помощ, който е издигнат от омбудсмана Майя Манолова с аргумента, че той обслужва само интересите на майките на деца с увреждания. Днес обаче представители на част от организациите се срещнаха с омбудсмана и с протестиращите пред парламента майки, и двете групи решиха, че ще се борят до есента да бъдат приети и трите искани проекта на социални закони в един пакет. Не сме били един срещу друг. Искаме едно и също. Реформата да стане сега и веднага. Ние ги подкрепяме, те ни подкрепят. Няма ли ги 1 октомври? Трите закона, гласувани в Народното събрание, пристъпваме към много ефективни протестни действия и призоваваме и другите организации, тези тъй наречени национално представените, който иска реформа, да дойде да застане с нас на палатката. Аз поемам ангажимента да отида лично на място във всеки един клуб, на всяко едно място, при всички групи хора в цялата страна, през следващите месеци, през юли и през август, и да застана и за трите закона, да бъдат подготвени в разумни срокове и да бъдат приети едновременно в парламент. Междувременно парламентът променя правилника за прилагане на закона за хората с увреждания, за да не остават без добавки за транспорт и за телефон 11 000 души. Промяната се налага след решението на Върховния административен съд, според което помощта трябва да е индивидуална според потребностите на хората с увреждания. Колите на Google отново са у нас. В рамките на 2 месеца 3 автомобила ще посетят над 40 български града, за да обновят пътните карти. Обиколката на България започна на 25 юни. Този път камерите ще събират по-актуална информация за междуградските пътища. Функцията Google Street View е налична в България от 2013 и непрекъснато се актуализира. Над 20 забележителности у нас са заснети на 3D. Сред тях Народният театър в София и Античният театър в Пловдив. А в неделя една необикновена разходка из България са временен разказ за културно-историческото ни богатство. Виртуални туристи. В темата на Нова след новините в 19. Първият български трибагреник на Антарктида, който изчезва скоро след неговото поставяне на ледения континент през 1988, отново е у нас. Как знаме, той е попаднал в испанци и как се завърна в България? Живко Константинов разказва. Посрещна ни пингвин, който ни поздрави с силно и, както предположихме, възторжено крякане. Българското знаме вече плющеше на високата радиомачта. Постройката стенеше под напора на вятъра. Близо 30 години по-късно влизаме в постройката, където се е вел родният флаг. Гледай, внимателно, че има лед тук. Тук сме живели. 5-6 експедиции. Контейнер, пригоден за живеене. Всичко тук реално е направено тук на място. С няколко инструмента само, с много усилия и с много труд. И с много любов, разбира се. Знамето обаче останало тук за кратко. Бурните хали го отвяват. Почти веднага той е било откъснато от пилона и е попаднало в една ледена пукнатина. И след 5 месеца испанския бейс командър вижда частица от едно знаме, което се подава от снега. Изважда го, то затова е така добре консервирано и го съхранява 30 години. Доскоро, когато ни го подарява по случай 30 годишнината от стъпването ни на ледения континент. Бях направо шокиран, защото това е уникална находка. Първото българско знаме на първата българска къща на Антарктида.
Три десетилетия по-късно Асен отново среща три багреника. Да, аз съм го слагал това знаме, помня го, то беше задължителен елемент, свихме мачтата и го завързахме. И е късмет, че се е развързало, защото е оцеляло. И ако беше си останало върно, ще да е разкъсано от ветровете. Знамето, издигнато през 88-ма, днес професор Пимпирев подари на Националния исторически музей. Аз го приемам като огромна чест, защото оценявам тази работа, която са свършили тези хора, и за Антарктида, и за човечеството, и за България, разбира се. Българското знаме се връща отново у дома след 30-годишно пътешествие до края на света. Можем да го видим в обновената експозиция за Антарктида в Националния исторически музей. За новините на Нова, Живко Константинов. И нещо любопитно, общински служители на Триколки. Революционното решение от Пловдивския район Тракия. Кметът е купил електрическите превозни средства на своите подчинени, за да ходят по-лесно при хората. Всеки ден кметът и неговите служители обикалят район Тракия. Нещо по района? Абе, ние лампи тук светат цял месец вече. Светат и по една изгора, две цяла седмица. Ние сме докладвали. Да. От три дни общинарите са оборудвани с електрически триколки. Наистина е по-приятно, по-лесно и по-мобилно с тях да обикалям района. Надявам се наистина да сме пионери и да въведеме подобен род средства за придвижване от една точка до друга. Не само в Тракия, не само в Пловдив, а и в цялата страна. С електрическите скутери могат да се изминат 40 км преди следващото зареждане. За 30 км разходът е 12 стотинки. Факт е, че е много по-бързо от това да се придвижваш пеша и много по-економично от това да се придвижваш с автомобил. И преди кметът е правил опити за екологично придвижване с велосипеди, но не всички служители ги ползвали. Сега обаче е различно. Доволни сме. Смятаме, че по-бързо ще си вършиме работата, защото не се налага да чакаме автобуси. Ще бъдем по-ефективни за работата на администрацията. Много е лесно, само газ и спирачка. По време на проверка ги оставяме паркирани. Ще имаме механизми, с които ще гледаме да ги защитиме, да ни бъдат откраднати. Само времето ще покаже дали новото возило ще намери още последователи в града под тепетата. И в петък вечер, естествено, е време за най-важната информация за уикенда. Новите дъждове ще ги има ли или няма да преди ги има? Преди да говорим с Йоана, с нас е Нора Шопова. Жълт код за опасно време утре. Точно какво означава това? Хората да не тръгват за морето или да не тръгват от морето към София? Какво да правят? Или да се крият София? По-скоро хората, които са на морето и ще отиват там, са късметли, тъй като това е единственото място, на което през уикенда няма да вали. Температурите също ще бъдат много приятни, но за сметка на това над западната половина от страната ще бъде обявен жълт код за опасно време, т.е. ще има интензивни валежи, придружени от грамотевични бури. Остава и опасността от градушки, така че нека всички, които са решили да отидат до морето за уикенда или дори за цялата друга седмица, да го направят. Температурите за кратко ще паднат, но след това ще спушат отново. И всички да си останат на морето. А сега малко добре, футбол. Да. А време е жени да говорят за футбол. Можеш да излезеш от студиото. Заповядайте. До вечер играе моят фаворит Бразилия. Да те питам, кой е твоят? Моята Франция, който преди около час се класира и очаква след победа на Уругвай с 2-0 и очаква победителя между твоя фаворит Бразилия и Белгия. Другата седмица ще видим кой е победил от нас. Добре, ще си говорим отново. Благодарим ти. От нас хубава вечер. До 22. Лека вечер. Какво още ще се случи? Не пропускайте лятното издание на късните новини в 22. Новините на Нова. Довери се на опита.